Трибуните на Левски се опазват, когато има слаба игра, но не толкова. Най-много се опазват, когато общността, синята общност, загуби доверие в ръководството на Левски. Бърз пример от 99-2000 година пак. След този матч с Хайдук, еуфорията, Любко Петрович в Левски, започнаха едни странни рогади. Любко замина за Китай, Херо дойде, почнаха да се дигат плакати против него, публиката се раздели и след това Херо завърши като шампион, но ние останахме лятото да започнем сесия, кампания за Шампионска лига, първата ни кампания тогава за Шампионска лига, без треньор, помните ли? Да, дойде в последния момент Руснака Федотов. Изпратиха на пожар, не знам кой го изпрати. И ясно беше, че има някакъв много сериозен разнобой в клуба, че има едно затъмнение. И лека по лека публиката се отдръпна. Следващата година на по-решителния матч с Бешикташ. Пускаха билети по Левче, и пак не напълнихме стадиона. Публиката просто загуби тогава доверие. Тези действия, тези събития, съвсем нормално е да те накарат да загубиш доверие в тези, които управляват клуба, че не контролират ситуацията и не знаят как.